Здравейте! Днес ще разгледаме какво отличава този Lexus IS 300H от неговите немски конкуренти. Това е третото поколение на Lexus IS, което се произвежда от 2013 година и продължава до днес. През 2017 и 2020 година моделът получава фейслифт. Промените през 2017 година са по-скоро козметични, с леки обновления на фаровете, предната и задната броня. Но фейслифтът от 2020 година е значително по-сериозен, с напълно обновена визия, подобрен интериор и най-важното, вече се поддържат Apple CarPlay и Android Auto. Моделът, който ще видите днес, е от 2013 година и е с всички възможни екстри. Колата попада в категорията компактен седан и е създадена като конкурент на BMW 3 серия и Audi A4. Но за разлика от своите конкуренти, Lexus не предлага дизелов вариант. Вместо това залагат на хибридна технология. И точно тази хибридна версия ще разгледаме по-подробно днес. Третото поколение на модела се предлага с няколко различни опции за задвижване. Пред нас е хибридният вариант. Той се състои от 2,5 литра атмосферен бензинов двигател, който има 178 коня и 221 Нм въртящ момент. Към него е добавен електромотор с 143 коня и 300 Нм. Общата системна мощност е 203 коня. Причината тя да не е просто сборът от двете стойности е, че Lexus умишлено ограничава мощността с цел по-нисък разход. Хибридният модел използва безстепенна SCVT кутия, която използва планетарни зъбни предавки, за да поддържа двигателя в оптимални обороти. Благодарение на това, колата постига среден разход в града от 5 до 7 на 100, а извън града около 4,5 на 100. Батерията е малка и се зарежда чрез регенерация при спиране или директно от двигателя. С нея може да се изминат около 1 до 2 км изцяло на ток. Освен хибридната версия се предлагат и други варианти. IS250 с 2,5 литра V6 двигател, 6-степенна автоматична скоростна кутия и среден разход от 8,1 на 100. IS200, който по-късно е преименуван на IS300. Той разполага с 2 литров турбобензинов двигател с 244 коня, 8-степенна автоматична кутия и среден разход 7 на 100. IS350 с 3,5 литра V6 двигател, същата 8-степенна кутия, 315 коня и разход около 10,6 на 100. И за американския пазар IS500 с 5 литров V8 двигател, 479 коня, но това вече е съвсем различен автомобил. Всички модели се предлагат или с задно задвижване, или с задвижване на 4-те колела. Всеки модел има и F-Sport вариант, който идва с адаптивно окачване, спорт плюс режим и променлива тежест на волана в зависимост от избрания режим. Хибридните модели са доказано надежни във времето. Единственият минус е, че през около 7 до 10 години се налага смяна на хибридната батерия, което струва между 1500 и 2000 лева, в зависимост от модела. Много от автомобилите получават нова батерия под гаранция на около 10-та година, така че при закупуване на употребяван автомобил, често батерията вече е подменена преди 2 или 3 години. Сега е време да разгледаме интериора. Централната консола е стабилна и събира всички бутони за управление. Тъй като това е върховият модел, имаме подгрев и обдухване на предните седалки, подгрев на волана и круиз контрол. Добавена е и аудиосистема Mark Levinson с 12 говорителя. Има врътка за избор на режим Еко, Нормал и Спорт. Всеки променя държанието на колата по лек, но усещаем начин. Отдолу има бутони за режим само на ток, снежен режим с повечено сцепление и изключване на тракшън контрола. Отляво парктроник, подгрев на частъчките и регулатор за изкуствен звук. Някои бутони зависят от пазара и годината, като мъртва зона, автодълги светлини и штора за задния прозорец. Има крачна паркинг спирачка. От вратата контрол на прозорци и огледала, които са сравнително големи. Воланът е мултифункционален, медията заводска и малка. Старт бутонът дава ток на системите. При палене, седалката и воланът се местят автоматично в зададена позиция. Моделът пази настройки за 3 шофьори.
Мултимедията се управлява с джойстик до лоста. Моделът има и люк. Когато натиснем спирачката и бутона, колата се пали. Понеже е хибрид, двигателят не стартира, докато не е нужно. От волана контролираме дисплея в средата на таблото. Сега да разгледаме задните седалки. Аз съм 1,85 м, а предната седалка е настроена според мен. Имам малко място. Хора над 85 ще се чувстват тясно. Има проходи за въздих отзад, за да се усеща климатиката. Това, което най-много вреди на пространството отзад, е големият тунел за трансмисията, но това е стандартно при модели с задно предаване. Прозорците отзад са големи и се прибират до край. Сега да разгледаме багажника. Отвън има емблеми, специфични за всеки модел. Багажникът е с добра форма и обем от 450 литра. Има и фалшив под, където могат да се държат инструменти за ремонт на гума. Хибридният модел няма резервна гума, защото на нейното място са батериите. Има куки, на които може да се завърже нещо при нужда. Отляво има пространство с акумулатора, крика и място за комплект за ремонт на гума. Благодаря ви, че останахте до края. Ако това видео ви е запалило искрата към Lexus IS или просто ви е било интересно, цъкнете един лайк, абонирайте се за още автосъдържание и не забравяйте камбанката, за да не пропускате следващите ревюта. Ако ви е влязъл под кожата този хибриден звяр, сериозно се замислете, може би именно той е следващата ви кола. Споделете в коментарите. Бих се радвал да чуя какво мислите. До нови срещи и карайте с удоволствие!